Здравейте, казвам се Венита и днешната ни практика ще бъде насочена към укрепване на колене и стабилизиране на колене. Сядаме удобно, ако е нужно, поставяме блокчета под коленете или под таза, за да се чувстваме удобно. Изправяме гръбначния стълб, подвиваме опашката навътре, отпущаме раменете, вратът, главата теглят нагоре, брадичка леко към гръдна кост, затваряме очи, събираме палец и показалец в жнана мудра и поставяме дланите върху коленете, затваряме очи и се концентрираме в бавно и ритмично вдишване и бавно и ритмично издишване, за да се настроим за предстоящата практика. Нека всеки следва своя ритъм на дишане. Бавно, плавно, ритмично вдишваме и бавно, плавно, ритмично издишваме. Вдишваме, издишваме. И още един последен дъх. Вдишваме, издишваме. Освобождаваме ръцете, поставяме ги удобно в скута. Очите могат да продължат да бъдат затворени или могат и да се отворят. Бавно навеждаме глава към гръдна кост. През ляво рамо вдишваме, през дясно издишваме. През ляво рамо вдишваме, през дясно издишваме. През ляво рамо вдишваме, през дясно издишваме. Сменяме посоката, през дясно рамо вдишваме, през ляво издишваме. През дясно рамо вдишваме, през ляво издишваме. Още един път, през дясно рамо вдишваме, през ляво рамо издишваме. Бавно изправяме глава, хващаме с дясна длан ляво слепооче, накланяме главата към дясно рамо, вдишваме и издишваме. Сменяме ръцете с лява длан, дясно слепооче, главата към ляво рамо, двете рамене отпуснати. Вдишваме и издишваме. Освобождаваме лява ръка. Вдигаме ръцете на височината на раменете. Раменете ни остават отпуснати.
свиваме лактите и въртим лакти. Сменяме посоката. Освобождаваме ръцете, изпъваме ръцете напред, свиваме и опъваме пръсти. Свиваме пръстите в юмруче, въртим дланите навън и навътре, отвън навътре, отвън навътре. Сменяме отвътре навън. Освобождаваме ръцете, вдигаме дясна ръка, хващаме с лява длан дясна китка, лекичко притискаме дясна китка навътре към гърдите. Раменете ни остават отпуснати. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Още един път вдишваме и издишваме. Освобождаваме ръцете, разтръскваме леко раменете, опъваме дясна, лява ръка, хващаме с дясна длан, лява длан, лекичко я притискаме към гърдите, вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. И още един път вдишваме и издишваме, освобождаваме ръцете. Сега напред с рамене вдишваме, назад издишваме. Напред вдишваме, назад издишваме. Напред вдишваме, назад издишваме. Още един път напред вдишваме, назад издишваме. Бавничко престрани нагоре с ръцете. Вдишваме. Издължаваме се хубаво. Издишваме, усукваме се наляво. Дясна длан върху ляво коляно. Лява ръка отзад. Поглеждаме към ляво рамо. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Бавничко се завъртаме в центъра и отново престрани нагоре. Вдишваме, издължаваме се. Усукваме се надясно. Лява длан върху дясно коляно. Дясна китка на пода. Поглеждаме към дясно рамо. Вдишваме и издишваме. Вдишваме и издишваме. Още един път вдишваме и издишваме. Завъртаме се бавно в център и лягаме по корем. Хубаво. Ръцете остават до тялото. Десния крак качваме върху левия голям пръст. Вдишваме, усукваме краката надясно, главата наляво, издишваме. Вдишваме, краката наляво, главата надясно, издишваме. В център вдишваме, надясно издишваме. Център вдишваме, наляво издишваме. Център вдишваме, надясно издишваме. Център вдишваме, наляво издишваме. Връщаме краката в център. Отваряме краката към двата ъгъла на постелката. Обръщаме ръцете с дланите нагоре и сме в шавасана. Бавно, плавно вдишваме и бавно и плавно издишваме. Вдишваме, издишваме.
вдишваме, издишваме. Още един път вдишваме, издишваме. Събираме краката в центъра на постелката. Свиваме десния крак, прегръщаме го с дланите към гърдите, лекичко го притискаме, вдишваме, спущаме крака, издишваме. Към гърдите, издишваме, вдишваме, издишваме. Към постелка вдишваме, към гърди издишваме. Още един път към постелка вдишваме, към гърди издишваме. Връщаме десния крак до левия, вдишваме, свиваме левия към гърди, хващаме с ръцете, издишваме. Към постелка вдишваме, към гърди издишваме. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Връщаме левия крак до десния. Сега вдишваме, свиваме двата крака към гърдите, притискаме ги с ръце, издишваме. Към постелка вдишваме, към гърди издишваме. Към постелка вдишваме, към гърди издишваме. Към постелка вдишваме, към гърди издишваме. И още един път към постелка вдишваме, към гърди издишваме. Връщаме краката на постелка, бавничко свиваме ги в коленете на едно юмруче разстояние от таза. Пръстите на краката сочат напред към постелка, ръцете са близко до тялото, дланите, пръстите са към петите близко и нагоре бавно вдигаме таза, вдишваме, надолу издишваме. Нагоре бавно вдишваме, като се стремим раменете да останат на постелката. Издишваме. Нагоре към. Дигаме таза, вдишваме. Надолу издишваме. Още един път нагоре вдишваме. Надолу издишваме. Спущаме краката към постелка и сега отново бавно вдигаме десния крак, свиваме го петата на едно юмруче разстояние от таза, вдигаме десния крак нагоре, изправен с ходилото към тавана, вдишваме, свиваме левия крак към гърди, издишваме. Нагоре вдишваме, към гърди издишваме. Нагоре вдишваме, към гърди издишваме. Нагоре вдишваме, към гърди издишваме. Още един път нагоре вдишваме, към гърди издишваме. Връщаме левия крак, свит остава. Едно юмруче от таза. Изправяме десния крак нагоре към тавана с ходилото. Вдишваме, свиваме към гърди, издишваме. Нагоре вдишваме, свиваме към гърди, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. И още един път вдишваме, издишваме. Връщаме десния крак, остава отново свит. Изпъваме левия крак на постелката. Свиваме десния крак към гърдите, хващаме го с ръцете.
Вдишваме, вдигаме левия нагоре, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Още един път вдишваме, издишваме. Връщаме левия крак, изпъваме десния крак на постелката. Сега свиваме най-напред левия крак, хващаме го с ръцете към гърдите, вдишваме, вдигаме десния, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Още един път вдишваме, издишваме. Връщаме десния на постелката, връщаме левия крак на постелката, отваряме краката към краищата на постелката, обръщаме ръцете с дланите нагоре към тавана и сме в шавасана. Вдишваме бавно и плавно, издишваме бавно и плавно. Още един път вдишваме и издишваме. Събираме краката, минаваме на лакти, бавничко се изправяме, завъртаме се и минаваме в 4 опори, ръцете под раменете, дланите на пръстите на дланите широко отворени, сочейки напред към постелката, тазобедрена става и коляно в една линия. И вдишваме, вдигаме десния крак нагоре, свиваме, издишваме. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Още един път вдишваме, издишваме, връщаме десния към постелката и същото го правим с левия крак. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Още един път вдишваме, издишваме, връщаме десния крак до левия, лягаме по корем, отваряме широко краката, слагаме дланите под челото и почиваме в макрака, наддишваме и издишваме. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме и още един път вдишваме, издишваме, събираме краката с ръцете бавничко, си помагаме да се изправим. Минаваме малко напред в постелката, изправяме се на колене, изнасяме десния крак напред и нагоре през страни. Вдишваме, напред издишваме. Нагоре вдишваме, напред издишваме. Нагоре вдишваме, напред издишваме, нагоре вдишваме, напред издишваме, още един път нагоре вдишваме, напред издишваме, връщаме
десния крак до левия, минаваме пак на колене изправени, бавно вдигаме левия крак напред, свиваме го, коляното и глезене в една посока, коляното сочи напред, пръстите също напред, нагоре през страни вдишваме, напред издишваме, нагоре вдишваме, изпъваме ръце, напред издишваме, нагоре вдишваме, напред издишваме, нагоре вдишваме, напред издишваме, още един път нагоре вдишваме, напред издишваме, връщаме бавно левия крак до десния, сядаме на петите, сядаме на таза и бавничко се изправяме, заставаме в Тадасана, раменете отпуснати, гръбначния стълб изправен, опашката подвита надолу, раменете отпуснати, вратът, главата теглят нагоре и напред ръцете, повдигаме се на пръсти, вдишваме, стъпваме, свиваме колена, издишваме. Нагоре вдишваме, свиваме колене, издишваме. Нагоре вдишваме, свиваме колене, издишваме. Още един път нагоре вдишваме, свиваме колене, издишваме и със свити колене, както сме нагоре, вдишваме, оставаме в позата, столче, вдишваме и издишваме. Още един път вдишваме и издишваме. Бавничко се изправяме в Тадасана. Отваряме краката широко, пръстите на краката сочат напред. Вдигаме ръце, вдишваме. Към левия крак се накланяме и издишваме. Престрани вдишваме. Към десния крак издишваме. Престрани вдишваме. Към левия издишваме. Престрани вдишваме. Към десния издишваме. През страни вдишваме. Издишваме. Събираме крака и встрани вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Връщаме десния крак и с левия крак вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Връщаме левия до десния крак и сядаме в Сидхасана или Судхасана. Използваме пак туфлички под коленете или под таза. Изправяме гръбначния стълб. Подвиваме опашката, раменете отпуснати и ще направим дишане. Суря бандана. Дясна ръка. Свиваме двата пръста, другите два последни безименни и котрето остават. Слагаме ги между очите, спущаме и запушваме двете ноздри. Вдишваме през дясна ноздра
Запушваме я, издишваме през лява ноздра. Запушваме лява ноздра, вдишваме през дясна. Запушваме дясна, издишваме през лява. Запушваме лява ноздра, вдишваме през дясна. Запушваме дясна, издишваме през лява ноздра. Това е енергизиращо дишане. Дясната ноздра е слънцето. Вдишвайки поемаме светлина. Лявата ноздра е луната, издишвайки. Той енергизира белия дроб, помага за сърдечната дейност, за развитие на лявото полукълбо и е много хубаво да се практикува сутрин. Затваряме очи. С това нашата практика приключи. Затваряме очи. През страни нагоре с ръцете вдишваме, издължаваме се, събираме дланите, издишваме, спускайки дланите между гърдите. И си благодарим, че днес сме отново тук на постелката и се погрижихме за себе си. Намасте!